Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа, предаването, което го бе Вятър на бял кон, и с мен Милена Янинска, която скоро взех книжка за правоуправление на каруца в градски условия. Оказа се, че въпреки модата, удоволствието било малко забранено и се замислих, че ако наистина махнем каруците, поне ще ни останат конете. Това от Софийските улици. И в галоп продължаваме към темите днес. Социална мрежа, очаквайте! Откъде ще ни дойде тези дни късметът и каква се очертава седмицата според звездните аспекти? Човекът, който говори със звездите, Люмиер. У нас 22 жени са убити от партньорите си само за тази година. Статистиката е смразяваща, безхаберието повсеместно. Къде са институциите и къде сме ние хората? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки ден от 15.30. И така, звездни изненади ни очакват през следващите минути. Люмиер вече е тук, за да ни каже какво да правим, ако искаме да живеем звездосъобразно. Добър ден. Ето и ти ми Добър се смеш. Ден. Днеска много смешки. Съобразно. Какво значи звездосъобразно? Спрямо звездите. Значи да се нагодим. Според... А ние да се нагодим. Ами те не се нагаждат според нас. Защо да не се нагаждат? Нагаждат ли се? Ми да, понякога и така. Звезди нагаждачки. Да. Особено тия падащите. Падащи звезди няма. И нали изпълняват желания? Не, това са комети, опашки някакви. Ето сега, и да изкараме водещата проста. Това съм го разбрала в това предаване, че е много актуално. Да, не, симпатично. Винаги е симпатично едно глупаво момиче да има в разговор. Аз съм съгласна. Не се подценява и така. Хайде да те остава в размисъл, пък аз да... занимавам зрителите с движението на Луната. Се, хубави неща им кажи, че тази седмица идва студ. Да, добре. Е студ, ама той след последващото още по-студ ще дойде. Ми да, ти ще ни топлиш с така положителна енергия. Добре, дами и господа, обещавам ви положителна енергия, която да ви стопли. Е, не знам доколко ще замени ролята на топлофикацията, но дай Боже да стане нещо. И така. Сега ще чуете движението на Луната за седмицата днес от 5 ноември понеделник до 11 ноември неделя. Днешния ден Луната е в знака Везни, е намаляваща. За вас днес успехът е в заемане с нови сериозни дейности. Ако направите нови бизнес контакти, тогава се раждат и нови идеи. Успех при преговори за купуване на жилище или просто да довършите най-после започнатия ремонт, с който вие се... така, вие флиртувате още от лятото. Не се претоварвайте с работа и особено с физическа. Следете кръвното си налягане. Пазете очите си от претоварване. Ящете повече плодове и зеленчуци. Ограничете консумацията на месо. На 6 ноември, утре, във вторник, Луната ще премине в знака Скорпион и също ще бъде намаляваща. След края на месеца е подходящ момент за самооценка и вероятно да набележите нови задачи за настоящия месец ноември. Сега не започвайте нищо ново. Вършете само най-неотложните си дела и не се претоварвайте. Въобще трябва да се щадите през седмицата. Не подписвайте важни документи, договори, не се впускайте в рисковани начинания. Особено внимавайте финансови далавери. Хранете се пълноценно и не гладувайте. На 7 ноември в сряда ще наблюдаваме фазата новолуния на Луната и Слънцето в знака Скорпион. При новолунието е подходящ момент за довършване на всички задачи. Пазете се обаче от изгаряния. Контролирайте се, за да не проявите агресия. Ограничете месото отново, напомням, и хапнете повече зеленчуци. В дните след новолунието мечтите ви могат да се реализират. Но не първия, а втория ден след новолунието. За да сте във форма, ограничете прекаляването с алкохол и лютива храна. Препоръчително е все пак, тъй като новолунието е в Скорпион, да посетите стоматолога си за профилактика. На 8 ноември, четвъртък, Луната ще бъде в знака Стрелец и ще бъде нарастваща.
Това може да е ден, в който слага начало на едно пътуване. Става въпрос за далечно планиране. Всяко пътешествие, запомнете, от този ден нататък ще бъде успешно. Не влизайте в безсмислени спорове с колегите си и най-паче с роднините. Не се подлагайте на операции, не вадете зъби. Е, ако чак толкова се налага, няма как. Пазете очите си от преумора. И на края на седмицата, на 11 ноември, в неделя, Луната ще бъде в знака Козирог. И също е нарастваща. Предстои ви отличен момент за подмладяващи процедури. Не оставайте гладни, хапнете си всичко, което ви се преиска. След приказките, които Луната е подготвила за нас, продължаваме с зодия Овен. През този период, имам предвид седмицата, може да се откроите на професионалното поприще, тъй като мисълта и интелектът ви са в отлична форма. Вероятно ще получите и подкрепа, която допринася за повишаване на деловите ви способности. Наред с финансовите възможности ще се стабилизира и вашето име. В неутолимата си склонност да странствате, ще използвате всички възможности за пътуване. Използвайте ги с изключение на дните 5 и 6 ноември, когато пътуванията за вас ще бъдат прекалено нервни и вие ще бъдете и доста прибързани и това води до едно излишно напрежение. Въздържайте се и от посвитване на договор. Може да получите документ за собственост, който очаквате отдавна. Става въпрос за тези от вас, които вече знаят, че това най-после ще се реализира. Зодия Телец. В този период, за седмицата имам предвид, финансово състояние на домакинството ви ще се промени. Ще направите покупки, хранителни продукти и предмети за дома, както и разходи за уреждане на имотни проблеми. В тези кризисни времена пръстите ви си остават широки, парите идват и неусетно изчезват. Възможен е разговор към седми за преместване в друг град, дори в чужбина, поради имуществени придобивки. Брачният партньор увеличава доходите си. Вашите вероятно са свързани с литература. Духът ви също може да бъде източник на средства, авторско право. Не е изключено някоя сутрин да се събуди изобретател, а това значително ще подобри благосъстоянието ви. Имате и възможности в търговията с интелектуален труд. Зодия Близнаци. О, че имало и такава зодия. Аз не знаех, но както и да е. Щом казва Луната, значи има. Периодът може да мине за вас, представители на зодия Близнаци, под мотото за работа в дома, за организиране при разрешаване на семейни и домашни проблеми. Със здравия си разум и прагматизъм ще преодолеете всякакви трудности. Вашата философия по въпросите на вярата може да породи конфликти с близки, които да забавят дори едно планирано пътуване. Дните около 6 ноември са благоприятни за работа в усамотение, за почивка и отдих, за преговори с по-възрастни хора. Имотно-материални проблеми ще предизвикат временен интерес към правните науки. Това обаче ще бъде допълнително натоварване, допълнително бреме, което ще ангажира голяма част от вашето време, необходимо за сериозни занимания. Зодия Рак. Продължително делово пътуване, включително и възможност за път, който е свързан и с чужбина. Става въпрос за една кратка командировчица в чужбина. Дай Боже всеки. Тенденция за смяна на местоживеене. Това са определили за вас звездите през тази седмица. Става въпрос поради специализация в чужбина или поради продължаване на вашето образование. Намалете темпото, забавете и обърнете внимание на здравето си. Подсъзнателните сили ще влияят на настроенията и емоционалните отношения. Някакво посещение около 6-7 ще предизвика объркване в семейството. Разбира се, получавате информация за нещо, което правите тайно от близките си. Става въпрос не за далавера, а някаква допълнителна работа. Внимавайте, представители на зодия Рак, с лекомислените си интимни връзки. И така стигнахме до зодия Лъв. Звездите ще ви донесат добри отношения с любимия, който ще ви радва с малки подаръци, удоволствие и приличен живот. Специално за хората на изкуството,
Те обещават творчески импулси. През настоящата седмица често няма да ви се работи, вместо това ще витаете из областите. Ще бъдете сред звездния прах. Трудно се концентрирате и разбира се, че възможност за професионално издигане имате, но няма да се реализира точно в тази седмица. Като човек със спекулативен характер, може да имате успех на борсата, както в различни хазартни игри, в които късметът все пак има последната дума. Стремежа да печелите пари, няма да обръщате особено внимание на здравето си. Не, че има нещо, но все пак сега е сезона на грипните и епидемии. Зодия Дева. През този период, по всяка вероятност, май ще губите повече, отколкото ще спечелите. Защото няма да влагате много разум при вземане на решения, както по делови, така и по финансови въпроси. Вие ще действате по интуиция. Не забравяйте, че все пак Слънцето е в Скорпион. Вие сте Дева и тая интуиция, за която си мечтаете, май е малко в страни. Просто не подписвайте договори, преди да се уверите в тяхната същност. Не давайте пари на заем и особено на приятели, защото нито парите ще си получите, нито приятелството ви ще продължи. То това е един добър съвет не само към девите, но и към останалите зодиакални знаци. Да, при тях просто това излиза през тази седмица и те трябва да внимават. По-събдителни, да. Ами аз ти предлагам да продължим с малко съвети, които от страна на рекламите ще дойдат към нашите зодии. И след това ще продължим с зодия Везни. Точно така. Зодиакалната прогноза продължава с Люмиер в студиото ми и Везни. И с знака Везни. Да. И така, представители на зодия Везни, както обичате да казвате, вероятно в тази седмица, още от днеска, 5 ноември, до 7 ще водите разговори за производствени комбинации, в които искат да ви въвлекат. Внимавайте! Ваши приятели могат да използват лекомислието ви и да ви поставят в съмнителни начинания. Те вероятно ще ви насърчават и в разгулния живот, към който сте склонни в момента, а и няма да мислите за действията, както и за харченица си. Може да пропилеете средства, стремежа се да задоволите страсти. Около 6 може да разчитате на успешни отношения с учредени инстанции, свързани с движение на вашите финанси, а и съдействията, за които ще дойде от роднини. Делови връзки с чужденци или пък в чужбина ще ви донесат успех по парични въпроси. Ще има финикийски знаци. Успех по парични въпроси към 6 ноември. Очаквайте подкрепа в домакинството от вашите близки роднини. Зодия Скорпион. Не забравяйте, дами и господа, че Слънцето и в момента се движи през знака Скорпион. През настоящата седмица очаквайте улесняване на печалбите и увеличаване на шанса в сделките. Възможно е голяма популярност за някои от вас, а пък за други издигане в службата и професионални изяби, особено около 6. В различни начинания ще имате щастлива ръка. Не е изключена подкрепа от баща ви. Той решително обаче ще се противопостави на намерението ви да започнете отново търговия. Можете да опитате съвместен бизнес с близки роднини, както и с приятели. Помощта от приятелски кръг, която очаквате, за да започнете някакъв бизнес и на която много разчитате, вероятно ще остане само обещание на чашка. Зодия Стрелец. Чувството на съмнение и нерешителност поради наранена гордост или промяна в сантименталния ви живот ще ангажират вниманието ви през цялата седмица. Пътуванията могат да бъдат или да имат връзка и с вашето здраве. Бъдете внимателни, пазете се. Времето ще ви изненада със своята променливост. Конфликти с роднини, а така също и съдебните закачки от тяхна страна, вероятно ще попречат на ежедневните ви занимания. Няма да можете да се противопоставите на чувствените си желания, на стремежа си към рисковани печалби,
тъй като необикновените ситуации, в които незнайно защо винаги попадате, ще разколебаят вашата устойчивост. Могат да се пробудят подсъзнателни спомени и едно интуитивно въображение. Макар това да са халюцинации, някои биха ги нарекли, или психически вълнения, ако те са мъчителни, почти е сигурно, че ще предизвикат нервен дискомфорт във вас, поне за известно време. Зодия Козерог. От духовна гледна точка това е благоприятен период. Може дори да се каже, че това ще бъде един от най-така продуктивните в научно-изследователската, в журналистическа или в писателската ви дейност. Възможни са пътувания по работа или бизнес, но планираното по имотни проблеми пътуване около 6-7 сигурно няма да се осъществи. Неочаквано посещение може да промени реда в дома ви и да наложи отлагане на планирани делови срещи. От разногласие в семейството общуването много се затруднява и особено към края на седмица. Натрапчивата мисъл, внимавайте, че има други по-интересни и по-приятни неща, ще пречи да се концентрирате за сериозна работа. Я оставете мислите настрани, а се хванете здраво за лопатата. Е, разбира се, ако не копаете, хванете се за това, което работите. Зодия Водолей. Не се изключва разправия за пари в семейство, при която децата ви, разбира се, са в основата. Те, вероятно, ще ви изненадат неприятно. Не само с любовните си преживяване, а също и с оплетените си финансови далавери. Партньорът ви няма да бъде добре в службата. Запомнете, числото 7 ноември, взаимоотношенията ви с него просто ще бъдат непредсказуеми. Затова на тая дата трябва да си траете повечко. Единственото ви спасение, за да излезете достойно от всяка ситуация, е просто да бъдете мили и внимателни. Извън а това тази... Водолей, мил и внимателен. Не ти се връзва нещо. Не? Ти виждал ли си такова нещо? Не, не съм срещал такива мил Водолей. Мил и внимателен. Мил и внимателен, да. И съобразителен и тактичен. И много, много, много неща за Водолея. Ти тук говориш отрицателно. Не дей така, те са толкова добрички. Само хубавито мисли са от моите уста. Да, но разбира се, че ако се касае за тях, те могат да бъдат и много какво подозрителни към другите. Водолеите. Но когато другите ги ласкаят, те са доволни. Извън датата, която беше 7-ми, когато ще излезете с достоинство от дадена ситуация, в определени моменти може да развиете враждебно отношение и към вашия партньор. Поради неуспеха ви в какво? В флиртовете. Чакай сега, понеже имам неуспех в флиртовете и си го изкарвам на моя партньор. Естествено. Това са много сложни взаимоотношения тази седмица. Това е Водолея. Ох, Боже, добре. Нищо, постарай се да избегнеш тези конфликтни моменти. И накрая, дами и господа, както винаги, това е Зодия Риби. Ето сега в студиото си имаме един оператор, който настръхва. И в момента срещу мен стои точно един представител на Зодия Риби. Изпълнение на плановите и намеренията ви през тази седмица ще зависи предимно здравословното ви състояние на ваш приятел или на влиятелна персона, която ви и покровителствува. След 6-ти всички въпроси, свързани с документи, писма и други подобни, трудно ще намеря своето разрешение. По-вероятно е и вие като 9-ти да губите пари, но това означава, че после ще получите двойно повече. Няма да ви липса сигурно, че всичко, което предприемете, ще завърши с успех. Е, все пак на вас ви помагат и някакви други звезди, които ви дават една безкрайна интуиция и вие винаги предусещате, започвайки една работа в началото, какъв ще бъде края. Може някой от вас да има подобрение на имотно състояние, но то ще дойде от партньорство. Служете ред,
Не само в къщата. Чакай сега. Пак да питам тук за Калоян, оператора. Партньорката му е заможна, така ли? И ще му даде имот. Дай Боже, дай Боже всеки му. Браво, моето момче. Аз и знаех, че ти ще се уредиш в живота. Той се уреди, той е доволен. Да. Добре, само виж, водолеите са го закъсали, ама нищо. Може да има подобрение на имотно състояние, пак повтарям тази фраза, но той идва, разбира се, от партньора. Служете ред не само в къщата, но и във вашите съпружески и семейни взаимоотношения. Избягвайте представители на зодия Риби, ма това добре го запомнете, самолечението през този период. Само ще си навредите. И ако вече грипът е почукал на вашата врата, недейте да чуете кое хапче да лапнете, а просто, ако не може да посетите личния си лекар, обадете му се по телефона. Дами и господа, това бяха прогнозите за седмицата от днес. 5 ноември, чак до 11 ноември неделя. Желая ви успешна седмица. Преди да приключим, обаче искам да те питам, понеже тази седмица четох повече неща, свързани с зодиакалните знаци. Вярно ли е, че някога е имало 13-та зодия? Да, разбира се, че е имало 13-та зодия. Тя и в момента съществува. Когато зодиака е бил свързан с движението на Луната, всички знаят, че тя за 28 дни е нейния месец. Нани? И всъщност годината, разделена на 28, дава точно 13. Зодиакалният знак Паек. Паек. Паек се нарича 13-та да. Зодия, който се отбелязва с келтски кръст. Именно това е дало и подбуда в миналите години, когато Нерон започва да ги гони, защото кръстът е символ и на християнството. А те просто са си избрали този знак за отбелязване. Зодиакалният знак Паек или 13-та зодия, тя не е последна, тя не е след Рибите, а тя е от 16 май до 12 юни. Точно 28 дни. Всички, които се раждат в този интервал през годината, те придобиват и някои психични способности. Засилена интуиция, някои се насочат към гадаене, към предсказване, а други стават наистина медиуми. Я, виж, ти кога си роден? А, не съм в тази дата. Не си ли в тази дата? Аз съм на 21-ви. Добре, благодаря ти. Само, че март. Да. Благодаря ти, че беше мой гост. До следващия понеделник, уважаеми зрители, продължаваме с новините и след това социална мрежа.